Всяко 10-то бебе у нас се ражда твърде рано и твърде малко. През последните години недоносените деца у нас се увеличават, докато тенденцията в другите страни е преждевременните раждания да намаляват. Днес отбелязваме Световния ден на недоносените деца, като целта е да се привлече вниманието към проблемите на преждевременно родените и техните семейства. От репортера ни Тодорка Костова ще научим какво се случва в столицата в този час. Добър вечер, Теди! Добър вечер. Намираме се пред Столична община. Както виждате, около мен са се събрали родители на недоносени деца. Тук има и представители на пациентски организации, заместник кмета на София е тук, както и националния консултант по неонатология. А до нас сградата на Столична община е отцветена в лилаво. Това всъщност е и цвета, който символизира кампанията на недоносените деца. След малко в небето над София ще полетят десетки балони. Всеки десети от тях е по-мъничък, както са и по-мънички недоносените деца в България. А какво показват данните? През 1990 година недоносените българчета са били 6 на 100 от всички новородени. През 2008 обаче техния брой се увеличава на 10 на 100. Но нека да спрем с голите цифри и да видим истинската история на двама братя-близнаци. Красимир и Стефан са седмачета. Преди 2 години близнаците се раждат на 21 август вместо на 5 ноември. Стефчо, той е първи близнак, той се роди килограм 240 грама, а братчето му Красимир, втори близнак, той се роди килограм 140 грама. Новината за родените твърде рано и твърде малки момчета обърква родителите. Шока, след това депресията, че не можеш да го прегърнеш при появата му на бял свят. След това отиваш да го видиш на свиждане, гледаш го в някакво ковьоще, цялото вито в жички, кабелчета, тръбички и си питаш какво става. Още с появата на малките създания започва и борбата им за живот. Осложненията следват едно след друго и момчетата живеят с месеци в болницата. Преживяват бъбречна недостатъчност, тежка анемия и жълтеница, ретинопатия на едното око и купища други проблеми. Едното е за теб, другото е за Стефчо. Ето и за Стефи. Леле! Стефчо и Красимир вече са настигнали връстниците си по тегло. Краси проходил преди близо година и вече е на градина. За Стефчо ежедневните рехабилитации и лечение продължават. Те са ни дар от Бога и си заслужава да се борим за тях. Леле! Колко е хубаво! Опа! В България около 6000 бебета се раждат твърде рано. Само за един ден лечение в болницата за тях се плащат между 1000 и 2000 лева. Сега до мен е госпожа Нина Николова. Тя е председател на фондация Нашите недоносени деца. Здравейте! Здравейте, добър вечер на всички зрители. За първи път се събирате, отбелязвате този ден заедно. Какво си казахте помежду си? Да, за първи път в България се чества Световния ден на недоносените деца. Това, което си казахме помежду си, искаме да кажем на всички наши приятели да се раждат по-малко недоносени бебета и повече здрави бебета. На какво според вас се дължи тази негативна тенденция, която се задълбочава в последните години? Дължи се на начина на живот, на стреса. Много са предпоставките за преждевременното раждане. Все по-млади родилки. Увеличава се и възрастта на майката, която за първи път има дете, което също води до проблеми, до преждевременно раждане. Така че нещата са комплексни. Нина, вас личната ви кауза ви е накарала да се вземате с тази обща кауза. Как са вашите дечица сега? Моите деца, слава Богу, са добре. Те са родени в средата на 7-ми месец, 29-та седмица, което е доста ранна седмица. Родиха се 930 грама, кило 170, но слава Богу сега са добре. На 2 години и 2 месеца. Те са там зад нас някъде. Тичат. Доста дечица има в този студ. Много, да. Аз съм много благодарна на всички майки, на всички, които ни подкрепиха и дойдоха днес тук да отпразнуват този ден. Невероятно е. След като веднъж е факт лошата новина, че детето се е родило преждевременно, започват много дълги процедури, свързани с лечение, рехабилитация, ако това е дало усложнение. Какво се случва към момента? Има ли нещо, което трябва да се подобри, така че тези деца много бързо да наваксат?
Има много неща, които според мен могат да се подобрят, но това ще стане лека по лека. Просто няма как наведнъж да се случат нещата. Бебетата, които се раждат недоносени, има вече бебета, които се раждат 24-та, 5-та, 6-та седмица, което е много рано. Те се нуждаят от много специализирана помощ, те се нуждаят от дълъг престой в болницата, от прегледи, които се налагат още в болничен престой и вече от много специализирано проследяване по-натам, за да няма проблеми с очите, за да няма двигателни проблеми. Важно е да кажем, че тази негативна тенденция всъщност върви и към това, че се раждат все повече българчета с екстремно ниско тегло, което ще рече под 1000 грама. Да, наистина увеличил се броя на тези деца. На деца, които се раждат под 1 кг, които са с екстремно ниско. Това са 4-та степен недоносени дечица, които наистина се нуждаят от специализирана помощ. За съжаление, не навсякъде в страната могат да получат такава помощ, макар че искам да ви уверя, че независимо от условията в нашите отделения, ние имаме прекрасни специалисти с огромни сърца, които правят невъзможното, за да виждаме все по-здрави недоносени деца. Важно е да кажем, че освен в София на днешния ден тази инициатива се отбелязва и в други градове на страната. В Сливен, например, в Лилаво беше отцветен емблематичния Стария бряст, а в Велико Търново и във Варна днес се проведоха срещи и разговори и сега наближава да настъпи кулминацията на днешната вечер, а именно това са пускането във въздуха на балоните, някои от тях по-мънички, както са и по-малко по тегло, родените преждевременно дечица. Айде. И така. Готови ли сте? 2, 1. Това е един прекрасен жест, който ви обединява в една обща кауза, дано в България да се раждат все по-малко недоносени дечица. Да, те е един наистина интересен жест за отбелязване на този ден. Благодаря ти, Тодорка Костова, за тревожната тенденция, която сочи, че всяко 10-то дете у нас се ражда недоносено.